Комисар и Башкимит Европиан при диалогу на Косово Сърбия Мирослав Ляйчак аж преурижга Нюер, ме мунгеса на евендиме ве позитиве пър щетите Балканит пърн димор на мбледите и кшилите в Европа сте ейтен дhe të премтен. А и та се е ка пренуар се самити БС и Балканит пърн диморик, Балканин пърн диморик аж га Нюер сърш вендите къти райони пър шкахта мунгеса са Мариес вендимеве пър процесе че ишин дуке притур.